В следващото видео ще ви запознаем с два ъгълшлайфа на RKR Premium и двата с диаметър 125 на диска. Този е с мощност 860 В и 11 000 оборота. Другия ъгълшлайф е с мощност от 900 В и пак 11 000 оборота. За него дръжката може да се монтира в 3 позиции. В този може само в 2. Сега ще ги чуете как работят. Двата имат заключване на шпиндела за лесна смяна на диска. Надяваме се да сме били максимално полезни.